Здравейте! Детектив е криминале, игра за двама мъже, които искат да премерят силите си, характерите си, егото си. Състезание, което на моменти минава всякакви граници и се превръща в игра на живот и смърт. В духа на доброто криминале, нито едно действие не е окончателно и никой не може да отгадне следващия ход на играчите. Постановката може да гледате на 17 и 19 декември в театър Българска армия. В нея участват Дони и Иван Радоев. Големият филмов критик и 44 години преподавател в НАТФИС, професор Божидар Манов, отпразнува 70 години. В негова чест салонът на учебен драматичен театър се изпълни с приятели, гости, колеги и студенти. Поздравления се получиха от президента на Република България Румен Радев, министър-председателя Бойко Борисов, министъра на образованието Красимир Вълчев, министъра на културата Боил Банов, кмета на Столична община Йорданка Фандъкова, председателите на комисиите по култура и образование към Народното събрание, Българската академия на науките и много други. Гостите на празника имаха удоволствието да споделят документалния филм на Владимир Люцканов «Лачените обувки» на Божидар Манов от поредицата «Умно село». В края на тържеството заместник министър на културата Румен Димитров връчи на професор Манов наградата «Златен век», печат на Симеон Велики от Министерството на културата, Съюза на българските журналисти поднесоха наградата «Златно перо», а заместник кмета на Столична община Тодор Чубанов обяви професор Манов за почетен гражданин на София. За още новини и събития от сферата на културата четете сайта на Информа.